Скоро утвърдят здравните експерти и петата вълна на коронавирус ще си отиде, а може би дори цялата пандемия. След себе си обаче ще остави ужасни празноти и редица въпроси, като този. Разбрахме ли какво ни е необходимо, за да не допуснем отново събитията да се повторят? Краткият отговор е далеч по-добра организация и хора. Колко обаче от младите лекари, които след дни ще завършат Медицинския университет в София, ще продължат битката на първа линия и ще останат в България? При нас е ректорът на Медицинския университет, академик Лъчезар Трайков. Добре дошли. Добре заварили. Благодаря за поканата. Сложно е да си медик в днешно време. От една страна работа, която предизвиква аплодисменти, от друга страна след случай като този в спешното отделение на Враца, недоволство и протести. Защо системата допуска такива трагедии според вас? Сложното е да си и ректор в тия времена. Много е. Не е най-добрият момент. Системата винаги е имала такива моменти. Не е сега. Някакси хубаво. Сега даваме гласност, говори се, искрени съболезнования към близките на тази жена, която почина във Враца. Но системата винаги е имало, поне аз съм 35-40 години в тази система, винаги е имало такива моменти. Не казвам, че оправдавам това, че ги има още. Далеч съм от тая мисъл. Трябва да направим всичко възможно да минимизираме този тип риск. В дадения случай не искам да влизам детайли преди да са излезли още решенията на комисията, която там знаем, че има одит. Ще видим каква е истинската версия. Естествено, никой от нас не може да приеме факта. Не може да приеме факта, че един болен човек с видимо успешно състояние така би трябвало да чака и да чакаме личната му карта да излезе, егенето и така нататък. Пак казвам, не съм го следил много отблизко, знам от медиите това, което се е случило, повече не съм навлизал в детайли. Ако проблемът е стар, вашето обяснение, как се стигна до там, че спазването на протоколите е по-важно от грижата за болния? Ами знаете ли, така или иначе, медицината, целият път на един лекар е между двата варианта. Между спазването на стриктните протоколи и между това да поемеш риска в даден момент да нарушиш протокола. Ако щете, даже в една страна като Франция, която познавам, там в общи линии, даже последните години, стриктно се ориентираха към приемането на протоколи, по които всеки един в неговата иерархия би трябвало да се движи. Естествено, когато казвам протокол, нямам предвид липсата на лично мнение, творчество, но така или иначе до известна степен протоколите са общоприят факт и са нещо, което е доказало до известна степен, пак казвам, своята приложимост. Академик Трайков, в сряда 579 млади лекари ще получат своите дипломи от вашия университет. Според цифрите обаче едва половината ще останат да лекуват хора в България. Защо? Аз бих погледнал малко по-иначе. Чашата не е наполовина празна, а наполовина пълна. Миналата година бяха 60% тези, които щяха да напуснат. Така че имаме на тази първа анкета и има една светлинка малка. Може би 8-9-10% повече са тези, които имат намерение да останат. 25-30% може би веднага, след като си вземат дипломите в сряда. Други 25-30% след като вземат специалност. В общи линии, да, ние се радваме на това, че като цяло първоначалната анкета показва един спад от 10%, но продължаваме да сме изключително нерадостни и нещастливи от факта, че напускат толкова деца. Можете ли още на етап обучение по някакъв начин да ги задържите или да ги убедите да не правят крачката в друга посока? Опитваме се. Опитваме се по всякакъв начин. Само ще ви кажа, че от тези, които са казали, че ще напуснат страната, някакси широко прието е становището, че видиш ли заплащането на Запад било по-добро или в тези страни, където отиват децата, и това е основната причина. Нищо подобно. Не случайно съм си взел тези листчета, за да не забравя нещо. Само 21% от тези, които ще напуснат, изкарват и извеждат на преден план заплащането. А останалите? 20% казват, погледнете какво казват. 20% съобщават, че искат по-добра организация на здравната система. 21% по-добро материално заплащане, 19-20% по-добра организация. Още 16% казват, държавата не подпомага достатъчно здравната система. И естествено, по-добро техническо осигуряване, още 15%. И така, развитието на кадрите в България става много по-трудно, 15%. И все пак, нека да насоча внимание обаче към тази една пета, която няма да практикува
тук заради заплащането. Какво е заплащането на един лекар, който 6 години е учил, след това 3 или 4 години е специализирал? Стартовото заплащане за млад лекар. Искате да кажете човек със специалност или специализация? Човек със специалност. Човек със специалност в различните болници различно, в различните специалности различно, тъй като би могло, знаете, че има, ако говорим само за щатната таблица, примерно 8-900 лева. Да. За човек, който 10 години е учил и инвестирал в образование. За човек, който 10 години е учил, до 1000 лева. 1000, но не и повече. Сега, говоря за... Не съм правил анкета във всичките държавни болници, какво се заплаща. Казах, различно е заплащането на различните места. Но това е основната заплата, с която един човек със специалност може да започне. А обмисля ли се някакъв вид стратегия, която да стимулира и да помага на тези хора, които в масовия случай дори са издържани от техните родители, докато следват? Не е в масовия случай, но има. Действително, един значително голям процент се издържат от техните родители. В смисъл не получават заплата. Ами, знаете ли, първо, може би трябва да погледнем към това. Много се говори, 30%, нека ги разделим на две. Нека ми ги слагам в един кюб, защото мотивите явно са различни. 25-30% казват, ние от самото начало искаме да отидем навън, искаме да специализираме навън. Можем ли да направим така, че специализацията да ги задържи, да променим нещо в този, на този етап от тяхното развитие? Много може да се направи. В този ред на мисли ние мислим специално, като казвам, ние имам предвид медицинските университети. Медицинските университети наскоро направихме една асоциация на медицинските университети, защото сме отговорни хора, защото много ни боли за всичкото това. И се опитваме да обединим нашата експертиза, нашето мнение в тези насоки, обучение, специализации, после развитие на млади кадри. Мъчим се, за да дадем някакъв съвет. И направихме тази асоциация. Един от въпросите беше това. Ние сме готови да обсъдим и да дадем предложение в тази посока. Специализациите, какво би могло да се направи. В момента ние нямаме твърда корелация между броя на необходимите лекари в България и броя на тези, които ще завършат. Говориме по специалности. А това толкова ли е трудно да се направи? Ами, всеки път е малко... Системата за момента създава едни условия за разминаване. Тия разминавания могат да бъдат значими в даден момент. Ще ви кажа в един момент. Във Франция в момента, да речем, завършват 6000 лекари тази година. Държавата спуска 6000 места. В области и в градове, и в специалности, в които държавата има нужда. Не казвам, всичките ще бъдат в Париж и всичките ще бъдат инвазивни, примерно кардиолози. А какво разпределят ги по малките населени? Навсякъде, където има нужда от места, в зависимост от специалностите. След което тези 6000 души, които завършат медицина тази година, се явяват на един общ изпит. Общ изпит, на който изкарват някаква оценка. И тази оценка им дава възможност да избират първи, втори, трети, в зависимост от изпита. Това в България за момента не съществува. В България дори, тъй като разговаряхме, подготвяйки се за разговора с вас, с студенти по медицина, те трудно си намират места и се борят за места за специализация. Не е ли парадокс това? Държава, която изпитва дефицит на лекари, да няма места за специализанти? Може би малко са изместени нещата в този ред на мисли. В момента, да, естествено, тези, които имат нужда, са болниците. Болниците би трябвало да заявят както по наредба е в момента. Заявяват броя на необходимите специалисти, които имат. Съобщават ги в момента по новата наредба в РЗИ-тата. РЗИ-тата в една обща друга структура, която ги обобщава, да кажем, като цяло. След което обаче това в никакъв случай не отразява 100% необходимостите на болниците. И има няколко феномена, които фърлят и дават отражение върху реалната бройка и в тази корелация, за която говорим. Първото нещо... Факт е, че болниците заплащат заплатите на специализантите. До голяма степен, доскоро имаше обратен феномен. Ето тук е държавата, която държавата реши да се намеси, би могла да се намеси ето по този начин. Болниците, знаем, че голяма част от държавните болници са в финансово затруднение и голямо. Осъзнавайки тези проблеми, имали ли сте разговори с здравния министър по тези теми? Доста голямо беше текучеството на здравния министър в последно време. То винаги е било. Така или иначе, но, пак казвам, в момента оставам с впечатлението, че с министър Сребрезова бихме имали добър контакт.
или по-скоро като първия министър от няколко месеца насам, който е в редовно правителство, може би си струва да заложим ето и този въпрос. Добре, че го повдигате и вие. Ние сме готови, аз не случайно казах. Тази асоциация на медицинските университети имаме желание. Към министъра на здравеопазването има един консултативен съвет, в който членуват, участват и ректорите на медицинските университети и много други хора. Ето един въпрос, който си струва, може би, да се съберем и да го обсъдим. Дори и да опровергаете, известни са страховете на някои хора, че в момента обучаващите се медицина, които трябва да ходят на лекции онлайн, няма да са достатъчно квалифицирани или ще имат пропуски в своите знания. Да. Можете ли да гарантирате, че випуските, които излизат сега и които са учили в тези години дистанционно, ще са също толкова добри, колкото и предходните курсове? Винаги може по-добре. Далеч съм от мисълта да гарантирам. Направихме това, което според нас беше възможно и това, което можеше да се направи. Както виждате, тази година от самото начало поехме организацията и риска да бъде всичките практически упражнения да бъдат присъствени. А онлайн да бъдат само лекционните занятия, тъй като там събираме, нашите потоци са големи. Ние може да имаме потоци до 150 човека, което е рисково в един момент, в който виждаме, че този нов вирус прелита едва ли не по неведоми пътища и трудно го спират другите начини. Така че ние поехме този риск. С ясното съзнание, че колкото по-практическо присъствено, толкова по-добре за младия лекар. И мисля, че тук направихме една сравнително балансирана система, която в тези условия никой не беше готов за тая криза, никой не беше готов за COVID. Миналата година следвахме нарежданията на Министерството. В момента, в който ни казаха няма да събирате, няма да правите, всичко се спира, да не забравяме, че нашето обучение, така нареченото практическо, е свързано с болните. Ние в голяма част от нашите бази превърнахме отделенията в COVID-звена. В друга голяма част от тях спряхме плановия прием, което значи, че ние нямаме това богатство на патологията, която е необходима за подготовка на един млад лекар. Така че, според това, което имахме, мисля, че се справихме сравнително добре. Кое го доказва? До някъде. Индиректен белег. Тази година, в смисъл миналото лято на 21-а, имаме по-голям наплив на студенти и чужденци и българи, отколкото предишната. Завършваме с тези добри данни. И първите стъпала важни в медицината, а 120 минути продължава. Ето как.